Внимание! В най-горещия месец гореща лятна разпродажба. До 70% отстъпка за избрани продукти Дормео. Гръбни възглавница Дормео евкалипт с 20% отстъпка. Побързай! Промоцията е само до 16 август. Главоболие, схванат врат, болки в рамената, недоспиване. Замисли се, от колко години не си сменял възглавницата? Ако отговорът е повече от 2, имаш нужда от нова възглавница. Възглавница евкалипт е с класическа форма и покритие от 100% естествени фибри Тенсъл, добити от дървесината на евкалиптово дърво. Те регулират температурата на тялото, абсорбират влажността и създават здравословна среда за сън. Възглавница евкалипт е перфектното решение за хора с алергии и за малки деца. Независимо дали спиш настрани, по гръб или по корем, възглавницата евкалипт ти осигурява правилна опора. Можеш да регулираш височината и твърдостта й, за да я адаптираш перфектно към твоето тяло и позиция за сън. Просто отваряш ципа и отстраняваш от пълнежа, докато достигнеш подходящата за теб височина. Сега е моментът да смениш старата възглавница. Хвани лятната разпродажба. Гръбни възглавница Дормео евкалипт с 20% отстъпка. Побързай! Промоцията е само до 16 август. Сменяш четката си за зъби на всеки 3 месеца, защото е деформирана и има твърде много бактерии. Но всяка нощ поставяш лицето си на това. Старата възглавница може да е опасна за здравето ти. Смени я сега с Дормео евкалипт. Хипоалергична, с покритие от 100% естествени фибри Тенсъл и с регулираща се височина. Можеш да я переш в пералня на 40 градуса и по-важното, тя запазва формата си след пране. Горещата ни разпродажба вече тече! Побързай! Вземи възглавница Дормео евкалипт сега с 20% отстъпка, само за 39,90. Побързай! Горещата ни лятна разпродажба е само до 16 август. Потърси я на Дормео БГ. Вземи я от магазините ни. Поръчай още сега на 02 80 843 56. Попитай и за другите продукти в горещата лятна разпродажба на Дормео.